Ка? Кој не дей гледа? Ти зошто не... Аре сега, бутни, бутни. Се почна да си играе с вас. Браво на се. Сам, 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 сам. Аре, бе, Иване! Панко, айди, бе! Браво! Е, това е решето, но той не знае къде се намера, гледа. Аре, аре, аре. Иван! Айде, аре. Аре, бе, Иване, аре, бе, играй, бе! Аре, напред, бе! Добре. Ама гледай малко, бе, Стойко. Аре, играй! Играй! Играй, аре, аре, насе. Пусни, пусни, бе, не е справе, насе. Пусни се сам, бе. Сам! А, така, бутай ги. Ту чакаш. Ого, чакаш. Ванка! Гледай си човека, Ванка! А той не може да скача, Стойко беше. Скача. Той кога е удрал с глава, Стойко ще удри. Стойко не е... Айде, скачай! Браво! Желев, Желев, чакаш е така на готово, не е срещу него, минавата. Ти чакаш с двата крака срещу него, минавата. Дай, дай, дай! Дай сега, чакай, где са пари? Тръбвай, добре! Дай, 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 Иване, стегли за ме, споменавата, Иване. Иванка, бе, стегли за ме, бе. Силно напред. Е, това е, браво. Айде, бе. Айде сега, Ванка. Ванка, последния крак да пред. Добре. Абе, що са пари шутата, бе? Спаси, спаси, сам. Сам бутай. Айде, браво. Айде, ба. Айде, Стойко, затваряй го, бе. Ей. Ай, Меси. Ай, леко, браво, Стойко! Шпагат, бе! Браво, Меси! Аре, стига, бе! Аре, бе, аре! Давай, бе, Стойко, не сте боле! А, той е мил, кога ще тука, ще ще го прави. Иване, помагай! Помагайте на нас, куда е! Аре, бе, Иване! Аре, бе, Иване! Вече сложим от вътрешната страна на флагчето. От другата страна. Айде, стига. После досваш ти. От 5 години тренира, после досваш. Ти нормално еш, после досваш. Не мога да му направя ни шпагат. Айде, всеки човек! После досваш. Как после досваш? Какво да я гледаш? И да го гледай да го запекаря. Всеки човек! Айде, Бутов! На тренировки ще се сбият, а пък сутър и ще го трябва да гледам. Ти си Стойко! Браво! Добре, добре! Тие две оски са повече. Всичките бъде. Човек, всеки бе! Чак толкова, айде стига. Голямата работа. Бутай, Иванка! Бе, бъде така, браво! Дяска и това е. Той беше най-здравата. Ти си ще отгледа това, като го направи на тази. Ако му влезе един шпагат, ще го направи другата. Първият път. Браво, Саше! Давай, давай, давай! Браво, браво! Аре, стига се държава, играй!
Thank you.
Браво, Стояне! Hai Marto! Hai Marto! Hai Marto! Bravo! Bravo, Billy! Vane, vane! Sam! Hai Marto, disco, Frank! Bravo! Hai Marto, bravo, Frank! Bravo, Frank! Hai Marto, dammi un passo, dammi un passo! Sam! Hai Marto! Hai disco! Vanka, mai, prevară tebe, Vanka! Hai! Hai, Sam! Hai, Sam! Pau! Hai, Sam!
Pau, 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 pau. Marko, hajde, pa gledaj, daj ga njega, daj ga njega. Are, igrajte me! Daj ga na Stefan ili na njaku, dobi, čakaj, jao. Jane, begaj Marko, begaj Marko, begaj Marko. Begaj Marko. Ukljivo vratata, skide se sr. Še vlezem, še vlezem. Marko! Begaj vratata, begaj vratata, ukljivo. Are, be, kaleka za to, ukljivo. Ari greve, ari greve. Ари сам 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 сам. А кой ще? Ще влезеш и изведнъж тебе казвам. Ще влезеш и изведнъж тебе. Ари играй, играй, играй вънка. Тръгвай, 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 тръгвай. Добре. Сам сам. Пак ти искам. Сам сам. Аре бе, аре бе, аре бе, аре бе. Пак ти. Пак ти. Ари играй. Вънка играй, добре. Ама не се пърне толкова вънка. Хайде сега. Ти си. Добре, пак. Искам Марто. Хай. Добре. Хайде. О, заводи. Връщай ма. Връщай ма, връщай. Ти го говори. Сиви! Ти си Марто. Ти си Марто. По-силно бе. Аре бе, аре бе, аре бе. Играй бе, двете номер. Играй! Ти бе, Марто. Не скача, играй. Скача! Дай му! Подай един пас, бе, теле! Тъй да ти, теле ти! Аре! Добре! Аре, аре! Аре, играй, бе! Те си огрял! Сам, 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 сам. Връщай, връщай, Марко, връщай. Браво! Айде, стига ти, деца, побъркаха ме. Играй, стига ви смело. Айде, стига, бе. Ей! Добре. Айде, бе, калека. Браво! Браво! Купиха магазините, бе. Стига само, стойте, само да ти видя, че помалуваме, бе. Бойко! Отвътре ще е край! Дай малко, е, ей! Виж къде е човека! Пути го! Качай! Добре! Айде пак тръгвай, не дай тя на място! Какво стоиш? Добре, Карета! Айде! Отварай! Браво! Браво! Айде, Ванка, сам! Ари, Ванка, играй! Добре, добре!